И коса хора, аз съм Томи, добре дошли в първи епизод на Clash Royale. Така, седма арена съм, ето ми го дека. Така, седма арена съм, можете да дойдете в клана ни да е лъскал, ето така се казва, трябва да сте над седма арена, нещо такова не знам. Добър е клана, в смисъл скоро ще влезе в топ България, топ 200. В смисъл яки е. Ето, всички много хора да се тилеят. Аз съм почти на... Не почти, ама не съм много силен. Да. Батъл. Четвърти лева. Ето библиотека. Можете да го копирате. Яке. Нека да играем. Надявам се да не лаги много, да не се чувам гадно. Чайте да преместя микрофона, да се чувам хубаво. Сега. Да правим една стратегия от моя. Малко лагва. Ама няма как, смисъл, компа ми не е най-силния. Ох, то си има принцесата. Тук така да направим. Добре. Ох, малко лагва хора. Те няма смисъл да го прави то само. Сега ще пуснем тук едни елитки. Елитките ми са на 8 лева, много добри, просто много да им взимат. Той направи грешка, защото нищо няма направи аз. И му взех кулата май. Да. И направих в момента една глупост. Пуснах си запа на празно, макар е. Добре, пускам батъл рама. И се надявам да удари. Ама сега няма да удари. Или пък ще удари. Не, няма да удари. Нищо. Тук пускам Wizard. Защото не е добре работата. Хора, направим доста яка атака. Не ми харесва положението. Ама въобще не ми харесва. Добре, тук ще ме източи доста. Ама доста. Трябва да се пусна еликсир колектора, защото той е доста важен. Даже той ще ме уби. Да, 105. Не остана. Сега ще чакам малко да си заредя еликсира. Само искам да видя... Ага, добре. Дали се вижда екрана ми, защото... Все пак трябва да се вижда. Добре. Пускам едни идетки. Там ще укрутят малко нещата, защото като гледам какво стана, масак просто стана. Просто един голям масак стана. И то сме взе количката. Съзнай, че ме взе. О, не, това не ми харесва. Това въобще не ми харесва. Айде, Wizard. О, хора, то нещо много силен се оказа. Майта с тази игра ще загубим със стрела. Аз само се защитавам пък и аз. Няма да ти дам. Няма да ти дам, куче. Не. Не. Айде. Айде, плиз. ПВС. Айде бе. Стига бе. Хора, какъв е този бе? Няма да ти дам. Брат, и да завършим наравно, няма да ми дрем, защото честно ти казвам, няма да ти дам. Само то е. Айде, айде. Айде. Айде, братле, айде. Не, не, няма да ти дам. Няма да ти дам. Дай, дай, уизърче. Хубаво. Добре, айде, айде. Много напрегната игра. Yes, бе! Омага! Каква напрегната игра, хора. Майко мила. Всичко ми е фул в силвър честове. Някой... Ага, нека да донесем на този пич. А той е... Осмарена. Не съм аз тук. Аз просто съм обикновен играч. Не съм лидер или
Колидер. Да, както е. Ето ми ги картите. Имам легендарка, между другото, майнер обаче не я използвам. Защото смисъл, не се справя толкова с хора. Пробвах я, почнах да губя и я махнах. Чай, сега ще ви кажа. Да, яка е, но просто не знам, не можах да намеря добро приложение за нея. И това хора няма да е точно... няма да е точно такъв клип, който постоянно да играя. Ще е така за информация малко, да ви кажа как съм, че ще почвам да снимам. Този канал няма само аз да снимам, един друг приятел ще снима, но не знам кога, защото може би аз най-много ще снимам този, той няма да снима толкова, не знам защо. От BlueStacks е Clash Royale и ще изиграя още една игра. Друго, надявам се, ако направим поне 60 абонирания, да знам, че някой ме следва. Ще качвам още доста клипове на всичко, общо взето на Minecraft, на Minecraft, на Clash Royale, на CSGO, на всичко. Но ако няма никой, въобще не ме поглежда, не виждам прилика за какво да го правя. За сега сме с 18 абонирания, което е супер якото. Хора, много ме кефи. За пръв път аз за пръв път снимам, де. Бийте Wizard. Добре, този го източихме, да. То сега го източихме. Само има един проблем, че той е 9 лева и е супер... Да, 7 лева Hawk Rider. Брат, сериозен ли сме, бе? Сериозно ли? Добре, 7 лева Hawk Rider. Важното е, че малко източихме. Няма значение сега. Не мога да си пусна ракията ли? Да, аз го наричам ракия. Елексир колектора го наричам ракия, хора. Си призная. Айде, че искам вече... не. Стига, бе. Хора, тук вече загубих. Тук ми взе колата. Тук просто ми взе колата. Няма шанс, бате, няма. Хора, пишете в коментарите, ако гледате този клип, че случва ли се да сте на, примерно, 5-та арена, да ви се падне някакъв 9 лева или някакъв супер високия левел. На мен да, ето. 9 лева, 10 лева миньони, да, хора, това много ясно, че ма би. Не да му взема едната кола за краун честа, ама надали. Ще стане. Няма, хора, има. Той буквално ма разкърти от всякъде, 10 лева, бати толкова. Няма, бима. Биме от всякъде. И даже няма клан. Тоест... Странен ли? Не знам. Да, хора, това мислята и за този епизод. Това няма да е епизод, както казах. То ще е нещо като информация, че почвам да снимам. Както да е. Надявам се да ви е харесал. Не мога да говоря. Надявам се да ви е харесал клипа. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете, да коментирате, да дислайкнете и всичко, което ви хрумне, хора. И това ще бъде за този епизод. Не забравяйте да се абонирате и до скоро. Чао!